ден продължава. Доцент Татяна Буруджиева и професор Евгений Дайнов са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видим. Добър ден. И ние така. Преди да влезем в анализ на това, което имаме на масата, искам да пуснем едно обобщение на изговореното в рамките на тази сутрин от политическите лидери. Някои бяха доста лаконични. Борисов беше по-словохотлив, може би не е изненада. Но нека да видим и после ще влезем в анализ на заявките им. Се извинят, отидоха още по-далече, така че, както виждате, ние сме предложили само премиер. Колкото не искате да го направите, да го разберете. Те не искат правителство. Те продължават да си мислят, че стане втория мандат. Партията е категорична, че това няма да се случи. Така че деца вика и днеска им даваме време да мислят и утре стават точно 7 дни от преговорите. Събот, неделя, понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък и седмият. Благодаря. Готов ли сте да отстъпите от Мария Габриел и да предложите друг премиер? Сериозно ли го говорите? И какво ще правите, ако и защо трябва да се откажем от Мария Габриел? Защото един човек е обидил. Човек, който благодарение на нас е финансов министър. Благодарение на нашата подкрепа, ние го защитавахме 9 месеца от всички вас, които го нападахте. Според мен, моето обяснение е, че Асен Василев е намерил прекрасното време да дезертира. И ще кажа защо. И то по начин, по който да обедини всички, които не ни обичат. Затова изговори всичките. Той иначе много време съм прекарал с него. Изключително умен. Той просто иска да стане водач на тези, които те ни обичат. Защото това, което е сътворил в финансите, в митниците, което казва Международния валутен фонд, вие не искате да четете. Аз бих чел. Какво ни казват? След тази гениална финансова или фокусите, които прави в финансите, ние ще трябва да връщаме пари от бюджета по плана за възстановяване. Смачканият дефицит е на база на много фокуси. В същото време. Масото не ви го оставя. И смятате, че за това той не иска да е финансов министър? И смятате, че заради това той не иска вече да е финансов министър? Вижте. Той, ако остане, и това беше най-големият мотив, той да остане финансов министър, трябва да си оправи тази каша. Господин Атанасов, вчера казахте, че ще предложите на групата да преговаряте отново. Чухме от Асен Василев. Предложил съм обсъждане. Добро утро, господин. Какво се случва? Ще има ли преговори? Добро утро, извинявайте. Ще преговаряте ли с ГЕРБ отново? Благодаря ви. И така, влизаме си в анализа с моите гости. Няма да ви задавам въпрос в някаква, кой знае каква конкретика, защото то въпрос е избори или ротация, каква е прогнозата ви, пак сме в гадателската роля. Обаче на база на това, което чухме, как ви изглежда политическата криза? Разрешима или не? На мен ми изглежда неразрешима, защото тя от самото начало, всъщност проблемите пред политическата криза са заради това, че тя се персонифицира. Като изказвания, като отношения. Тези отношения знаем от 9 месеца, че са много тежки и много лоши. Колкото повече влизаме в персонификация, толкова по-неразрешима започва да изглежда кризата, защото не се търси... изглежда, че се търси втори, трети вариант. Защото от ротация преминахме към съвсем друга конфигурация, по друг начин, с споразумения, с не знам какво се прави правителство. Някакви преговори, които пак изумително некоректно... Вместо в началото да е ясно как тръгват на преговори, винаги при преговори се очертават вариантите как се работи и тогава се отива. Постфактум почва да ми обясняват как всъщност се работило, а пък сега ние трябва да вярваме на този или на онзи, както си изберем. И така, в смисъл, постоянно се сменя, не толкова формата, колкото основни детайли, които все повече водят към персонификация и емоции. Добре, професор Дайнов. Очевидно целта на ГЕРБ, Бойко Борисов и неговите преговорни хора, е да ни натикат всички като граждани, коментатори, анализатори в ситуация, да обсъждаме онова, което моя колега Веселин Методиев онзи ден
в друго телевизионно предаване, наречащо Роти. И да забравим за какво всъщност говорим. Ето Бойко Борисов, например, ни сервира щуротия преди малко, че говорили само за министър-председател. Чакай се, а тази папка, която беше внесена при президента, само министър-председател имаш там или имаш министри, за които не бяха чували, че стават министри? Това е нарочно объркване. Това англичаните му викат да сменяш, да мърдаш вратата на терена на футбола. Целта на цялата тази история е да се персонифицира още с... сега персонификация пуска мъгла върху политическата ситуация. Тя започна с пресконференцията в неделя, където ние какво разбрахме? Четири жени ни се караха от телевизора, защото на една техна приятелка някой бил пуснал някакъв запис. Пък друг казал някой си, че Габриел ще загуби кариерата си там или няма да е хубава в Европа. И затова те нямало да подписват споразумение. По-нататък отида с... Бойко Борисов нямало да прави лидерска среща, защото Христо Иванов бил чупил някакви шишета. Примерно, тия трите случки, които са... Кирил Петков, да, не е Христо Иванов, че аз питах на минута преди Петков, малко, да. Петкова за това. Са, те искат... Те знаят, че ние като граждани не знаем за какво подяволите ти върви реч. Те искат ние да се занимаваме с това, кой троши бутилки, а не кой лъже. И кой за какво се бори. Да се занимаваме с някаква техна приятелка за някакъв някакво видео, поради което те нямало да подпишат споразумение. А цялата работа е политически, казано, е елементарна. Някой обясни на Бойко Борисов с думи, които той може да разбере, и това беше някъде в неделя, че ако подпише това споразумение, ще го разследва така, че няма да види бял ден. Това беше. Защо мислите така? Защото до неделя... Връзката ми обяснете между разследването на Бойко и подписването на коалиционен документ. Те истерично не искат да подписват коалиционен документ, което би трябвало да ни направи впечатление, ако не сме заливани от щуроти, защото ГЕРБ от самото начало, 3 месеца от януари, казва, не искаме сглобка, искаме вече коалиция. Ти като искаш истинска коалиция до края на мандата, ти трябва да имаш подписано споразумение, което след това да подпишеш, кой ще го изпълнява. Те истерично отказват да подпишат това споразумение. А до неделя на обяд всички техни говорители, резонатори, папутчики, както казваха на времето болшевиците, съюзници и прочие в медиите, до един обясняваха, че не бива да има избори, трябва да има правителство. И изведнъж неделна пресконференция. Ще му намерим ли края на цялото това нещо? Вижте, и го наричам нещо. Кой не... какво е направил и защо всички разговори на практика са... Ако ще обсъждаме е, кой е, какво е, кому е направил, кой е чупил бутилки, аз няма да видам този разговор. Не за бутилките, не говоря за бутилки. Това не е политически разговор. Говоря за провала на преговорите. Защото на мен до ден днешен не ми става ясно точно каква е причината. Опитах се сега и сте Мануска Петкова да го разбери. И е така и не е така, защото в крайна сметка самите от на пресконференцията Продължаваме промяната и ДБ казаха, че единственият подпис по споразумението е на Габриел. Те не са го подписали. А те твърдяха, че е готово споразумението и тези не искат да го подпишат. Така че не мога... Вижте, това е малко като в един развод. Няма чисто към мен, ако... А, не, има разлика между нещата. Еми, има аз говоря моята позиция, нали? Не всички са еднакви мускари, не всички са борят за едно. Не, изслушах твоята позиция. Аз говоря за моето виждане. В целите тези преговори, според мен, имаше саботаж на преговорите от двете страни. Според мен, в момента, в който се смени параметъра ротация и се тръгна към съвсем различно нещо. Ще сменим някои министри, не знам какво ще правим. Тоест, в момента, в който се напусна онзи гласуван документ, ако си помняте на Министерски съвет, че така ще бъде ротацията и това ще стане, само две поста се разменят, и почна се другото с меморандума, отворите една врата, в която влезаха и двете страни. Сега, дали едните са попаднали в капан, дали другите са залагали капан. Това, честно казвам, може да си го говорим, но са само някакви хипотези. Наистина, както казва и колегата, не може да влизаме в този разговор. Но според мен, вече самите преговори, това, което за мен се случи, самите преговори бяха опити да се саботират и да не се стигне всъщност до някакво друго решение. За мен неясното остана защо просто не си вървяхме към ротация, както си беше.
Защо трябваше въобще да се отварят някакви други преговори и други неща? Защо? Няма отговор аз на този въпрос. И от тук вече трябва да отвори се някаква кутия на Пандора, в която ние всички сме затънали се. И от сутрин до вечер гледаме някакви изказвания и всеки се опитва да ни убеди, че другия лъже, пък той бил прав, което... Всеки да има кажа. Своя истина. Защо обаче не се стигна до подписване? Категорично съм съгласен. Докато не умеем да назоваваме разликата между нещата, ние сме жертви на тези хора, които искат да ни занимават с штороти, за да не виждаме какво става и да сме безпомощни жертви на техните своеволия. Професор, виждаме обаче два преразказа. Точно и аз си сутринта, като открих предаването, го казах. Намираме се в преразказ, два варианта и се опитваме от няколко дни да наместиме картината и да си обясним кой е коректният преразказ и кой е некоректният преразказ. Както обясняваше един на една помагачка на Тръмп преди години, има истина, има неистина. Има факти, има и лъжи. 11-те министри, колкото и да разправят всички гербаджийски говорители, те били обсъждани, па съгласувани, па било говорени, подпис има ли? Няма. Споразумението, то било готово, но всички били съгласни. Подпис има ли? Няма. Лъжа е. И затова Веселин Маторев, който беше великолепен, аз съм съгласен. Случи се историческо нещо, ние трябва да имаме радарни на сетивата да разберем, че живеем в исторически момент. Никога преди това в историята на България от 1879 година това не се е случвало. Да внасяш министерска съвет, от който 11 човека не са давали съгласие, че са там, и след това да обясняваш 3 дена по телевизорите, че те били обсъдени, пък били съгласни, ама не били подписали. Кое е обсъдено? Ние разбрахме, че за един министър са обсъдени 10 кандидатури. Обсъдени са 10 кандидатури за един министър. Кое е обсъдено? Къде е съгласието и къде е подписа? И ако ГЕРБ, които те настояваха за коалиция, къде е коалиционният документ и къде са съгласията за управление? Има резон, между другото, и в този сюжет. Само, че ние не знаем какъв е политическият разговор. На масата, за мен много отдавна ние сме в ситуация, която е историческа и не са се случвали такива неща. Това не е първото, което се случва и не се е случва. Не се е случвало и министър да нарушава конституцията и сега, кой когато се сети да обжалва някаква негова заповед, тя пада и държавата плаща. Ама ние за това не си говорим. Значи това, което ние сме, как да кажа, задължени пред хората е да говорим за всичко, а не само да подбираме фактите и нещата, които опровергават действията или са негативни за едната страна, защото ни харесва повече другата и я подкрепяме не. Това е некоректно също. Точно колкото са некоректни политиците, се получава, че и ние анализаторите, заставайки на собствените си емоции, интереси и предпочитания, почваме да ставаме и ние некоректни. И това е най-голямата, бих казала, некоректност към цялата ни демокрация, която куцо съществува явно, че оставяме политиците да ни наложат този фалшив, ако щете, прочит, и ние всички влизаме в фалшиви прочити, защото чисто субективно започваме да се поддаваме на емоцията, тъй като сме убедени, че едните ни лъжат, нали? И ние започваме да доказваме, но ние нямаме фактите да докажем кой точно какво лъже. Защото, ако става въпрос за този списък, да, защо трябваше да се апелира президента да си отмени указа? Ми няма такава логика. Значи президента дава и има нужда в тая папка да има декларация само на министър-председателя. Помните историята с правителството на Станишев? Гласуван министър-председател, не гласуван министерски съвет. Значи, какво казва Конституцията? Трябва да има съгласие преди да те изберат. И те играят на това. Да, некоректно е. Тук въпросът е на политическия ход, политическото раздразнение, за това, че не е обсъден този състав. Иначе и конституционалисти казаха, че Мария Габриел може да прави кадровите промени. Днес ми казват от Продължаваме промяната, че не е обсъден. В същото време, помните ли Денков, който обясни, че Мария Габриел говори всъщност с всеки от министрите и решава и взима съгласието за участие или не участие в техния кабинет? Помните ли това изявление на Денков? И на кое сега изявление на Денков ние трябва да обърнем преференциално Има или няма подписи?
има ли подпис от министрите тези? Те да, това с... трябва да го има преди гласуване в Народното събрание. Аз ти казвам, че играят с процедурата. Това е така. Но не е формално нарушение. Играят с морала, вижте се. Еми, с морала може да играят, но става въпрос, че нямаш. Отново ни натикват... Въпрос на интерпретация. Натикват ни цялата тази ситуация, ни натиква да приемем, че всичко е равно на всичко останало. Аз обаче съм следовник на Аристотел и политологията, която аз практикувам и преподавайки и пишейки я, е подразделение на етиката. На науката за добро и зло. Следователно, във всеки политически въпрос, който се обсъжда, трябва да се види кое е доброто и кое е злото. Иначе политиката остава просто игра на власт и преимущество и изнудване. Нас опитват да ни убедят, че политиката е мръсна работа, всички вътре са мошенници, играят само за себе си. Абсолютно си прав, но в политиката винаги има няколко добри и няколко зли неща. В зависимост от това. И това е битката. Всеки да наложи и да постигне мнозинство, организирайки хората и убеждавайки си, че неговото добро е правилното добро, а другото е неправилното зло. Но това е политиката. Има зло и добро, естествено. Но кой е казал, че това, което ние казваме или някой политиците казва, е единственото правилно добро? Кой? Аристотел не го е казал. Тогава, ако следваме Аристотел и етиката, ние трябва да уважаваме и да се отнасяме. Това е демокрацията. Другия е ключова фигура в демокрацията. За да има плурализъм, ние трябва да уважаваме други. Искам да ви и когато помоля, някой да ми казва, че на преговори се чупат мебели и чаши и такова, защото не за първи път. Теменушка Петкова каза, че по време на тези преговори такова нещо е нямало. Борисов визира някакви други неща, но да не влизаме в този детайл. Друго обаче искам да ми обясните и моля, обяснете ми това в контекста на това, което казахте по повод и думите на професор Дайнов. Доброто, злото, етиката и политологията и политиката и така нататък. От едната страна имаме Асен Василев, за когото ГЕРБ казват, той е най-лошия финансов министър, едва ли не. Сега ще връщаме пари за плана по възстановяване и устойчивост. Фондовете са изхарчени, доклад на Международен валутен фонд. Въпросът ми към Теменушка Петкова беше, ако той беше мил към Мария Габриел и не беше казал, това е красивото лице на мафията, щяхте ли все така да си оттеглите подкрепата и да не искате той да е финансов министър? От другата страна стои пък Асен Василев, който казва за красивото лице на мафията, обаче на следващия ден представители на ППДБ допускат завой и възобновяване на преговорите именно с тази мафия. И тук се питам аз, доброто, злото, размива ли се, какво става, защото и от двете страни имаме подобни индикации. Отричаме се един от друг в една днес, утре обаче правим опит да се сближаваме с аргумента, че нямаме друга алтернатива. Това е, мили избиратели, образно казано. Възхитително беше поведението на ППДБ, които 9 месеца направиха всичко възможно и невъзможно да се опитат да направят така, че представителите на задкулисието на мафията и на злото да не е вредят, а да са полезни. Това беше възхитително усилие, на което аз, например, не бих бил способен. И затова не съм ги критикувал. Аз не можех да издържа това. Всички това, което се говореше вчера, вече подозирам, че днес няма да се говори, че трябва да се продължат преговорите, демонстрация на това бяха да опитаме пак да ги вкараме така, че да не вредят. Очевидно са решили да вредят и аз не очаквам да има някакво съгласие. Добре, това е вашето обяснение, че до момента са ги държели в някакъв коловоз, в който да не вредят. Да, което е героизъм. Това са представители на злото. Разликата между етиката и политическата етика е в това, че в политиката морала съществува категорично и трябва да съществува и да бъде отстояван, но той вече зависи и определението кое е добро и зло е в зависимост от интересите на избирателите. Така не трябва да бъде. Това е субективно според мен. Ма то винаги е субективно. И морала е субективна. Въобще за мен, ако е морално, етиката е нещо за много субективно. Да е друго, морално, това е като да? Абсолютната истина и така нататък. Ма, все пак ми се струва, че това би следвало значи, да има някакви критерии да унифицирани. Не, това не значи, че не трябва да го търси. Ако всеки сам си прецени кое е добро и кое е зло, не е добре. Ще избием помежду. Да, точно така. Това не може да е така. Щом имаме общество и не сме се избили помежду си, значи има съгласие по това, кое е добро и кое е зло. Има. Да, но има съгласие в отделни групи от общество. Там е целият проблем. Българското общество има доста разкъсани социални връзки и не бих казала, че функционира принципно като общество. И това се вижда, когато става въпрос за репутацията на държавата. Вижда се, когато става въпрос за начина, по който българин се идентифицира с това, че е българин, по какъв начин се отрича или приема държавата, така нататък. Но това са едни
други полета да ги оставим, нали? Тук говорим за това и, това, и вие питате за това, как така политиците един ден ни казват, че, нали, и в същото време с някакви странни аргументи казват, не бе, ще продължим да работим в това, нищо, че това е зло. Точно за това през цялото време апелирахме да има ясно споразумение, да е ясно на каква основа, защо се прави този компромис, защото в политиката много често се правят компромиси, които заради това, че трябва все пак да се вземат общи решения и трябва все пак да се върви и да се налагат някакви политики. Това е огромният дефицит, ако щете, на това сътрудничество. Нямаше нито от едната, нито от другата страна, нито ППДБ успяха истински и комуникационно, аз много често за това съм ги критикувала, че комуникацията им е просто много зле. Защото ако те наистина са това, което казва професор Дайнов, още повече трябваше да се занимават с комуникацията, за да могат да разберат хората в крайна сметка защо те се съюзяват с силите на злото, които за тях са герпавки за протестите 20-та година и така нататък. Защо това бяха хората и партиите, които всъщност караха отново в политиката и ГЕРБ и ДПС? Защо? Много на лесно практика, обяснение има. Да, да. Не, той има лесни обяснения. Аз не казвам, че то няма. Очевидно. Аз казвам, че обществото не ги получи на време и това не беше лайт мотива. Една сериозна комуникация, която през цялото време да бъде. Винаги беше постфактум. И постфактум, всяка сутрин, примерно, ние установяваме, те се скарали нещо. И вие пускате. Този, онзи, и почваме да гадаеме. Кой е прав? Кой е крив? Тоест през цялото време интерпретацията се оставаше на хората. В това отношение Борисов и ГЕРБ имат малко повече опит. И сега това се вижда вече и в така горе-долу, макар че не трябва да ги хиперболизираме, но моментните снимки, които дават социолозите. Проблема за мен дълбочиния е, че политическите партии като цяло за тези 30 и няколко години не си поставиха за цел наистина постоянно да поддържат този дебат за доброто и злото, за да има обществото ни не просто групови съгласия по това какво е добро и зло. Както казваме, някои анализатори казват, нали, градската интелигенция, нали, дясната, има едно разбиране за добро, другите имат друго. Или пък Кирил Петков, който, нали, аз така много бях впечатлена от това изказване, който казва, след 2 години разберете, 2 години ми трябваха да разбера, че тези 1,5 милиона, които гласуват за други партии, не могат да бъдат изпарени. Тоест, в самите политици няма разбиране за доброто и злото и важността хората наистина да могат да се обединят около разбиране, което поставя граници на самите политици. Какво могат да правят и какво не могат да правят. Защото ние иначе сега в момента сме в една въртележка, защото всеки си прави исторически неща. За първи път прави някакви неща. И даже не ни прави впечатление. Ако забелязвате, публиката все по-рядко реагира. Ако преди 10 години бяха направени някои неща, аз съм сигурна, че ще бъде много по-сериозна реакция. Професоре? Въпросът защо има много лесен отговор. Българският народ, бидейки древен и мъдър, нито веднъж не даде мнозинство на тези, които искат да България да се подреди до останалите европейски народи като европейски народ. Когато правителството на Кирил Петков беше принудено да направи мнозинство с ИТН, БСП и кои бяха другите, тази работа се биде взривена. Следващия път, когато отново не им беше дарено мнозинство, бяха принудени да опитат да направят мнозинство с ГЕРБ и подкрепени от ДПС. Поради факта, че има, че и стартираха с 63 депутати, с това се намалиха. 63 от 240 рязко ти ограничава възможностите и трябва с някого да правиш мнозинство. Това е отговора на защото. Отговора на въпроса как? Да, опитаха се с методи на демонстративната цивилизованост да покажат кое трябва да се прави, кое е доброто в политиката, примерно да нямаш дефицити от 6-9%, както заплашваха, да не си зависим от Русия и прочие такива неща. Защото това укрепва суверенитета, европейската всъщност е така нататък на нещата. Но с 60 и няколко депутата ти няма как да не влизаш в преговори непрекъснато, колкото да са неприятни. А пък тези ППДБ опитаха с всички да преговорят, освен с Възраждане. И от тук на къде? Но, вижте, сега? Има един такъв момент. Това е вярно всичко, което казва за защо. Но все пак трябва да си отговорим и още нещо при това защо. След като хората не са ти дали
властта, да си първи поне, всички са малки, но поне да си най-големия от малките, значи ти не можеш да искаш и да налагаш точно нещата, както ти ги виждаш, така да стават. Просто няма как. Да, може би това е бъдещето. Може би това наистина е най-правилната политика. Но виждаме, че в това, което споменахте, ми те си гласуват заедно. Тоест там няма проблем. Няма проблем по точно тези ключови въпроси. Проблема е другаде. Проблема е, според мен, в детайлите как ще се направи и от кого някои реформи в България. Как и кой ще управлява някои ресурси в България и как се прави политика. Не е проблема във външнополитическата ориентация. И според мен това, че през цялото време се изтикваше напред, защото просто е такова времето, ситуацията е такава, че външните въпроси бяха ключово важни, някак си остана назад точно този ключ, как в България се помръдват нещата към другата история. Тази спойка на практика, казвате, отива в периферията като тема. Ами отива и не става ясно как това сътрудничество дава възможност в България се решават нещата. И всъщност всеки път, когато излизаше Кирил Петков да обяснява защо не могат да станат, стигаше точно до това. Ама ние, нали, външно политически всичко ни е окей, приоритетите там, евро и не добре, дам си. Добре, и сега накъде? Защото очевидно аз в началото и днес, извинявайте, че пак почвам със същото изречение, но освен за преразказите на двете страни, споменах, че на масата все така силно стоят абсолютно в еднакви сякаш проценти избори или преговори. Сега обаче искам да ви кажа, в развитието на деня от новите политически изявления, имам усещането, че по-големия процент вече натежава към това, че България тръгва към предсрочни парламентарни избори. Ако влезем обаче в тази хипотеза, защото нищо не е сигурно факт, какво става след едни избори? Живеем в демокрация. Няма лошо от избори. Докато живеем в демокрация, не решим политическата блокажа и трябва да ги реши суверена народа. Тоест избори. Сега тук пак ще се позова на Веселин Методиев. Българският народ трябва да реши на тези избори. Че гласува за хора, които му предлагат общество, съставено от тарикати, или ще гласува за хора, които му предлагат общество, съставено от скромни, европейски, добре облечени, прилично облечени хора. Но това е избора. Винаги е бил. Винаги е бил. От 1879 година това е избор. Ориент или Европа? Ориент или Европа? Тарикатлък, почтеност. Къде е обаче избора? Отива процента, за който говорят високия процент социолози, че ще получим още от същото и на практика възможната конфигурация няма да е по-различно. Никога не знаеш какви ще бъдат резултатите от тези избори. Никога. Защото проблема е, да, това е избора, вярно. Но как да го направи човек, когато е объркан в интерпретациите, с което почна? И сега, той приема за тарикати едните, а другите приемат за тарикати другите. Ето това е големия проблем. Аз затова казвам, че комуникацията е все по-ключово важна в съвременния свят, в който вече влизат и нови кохорти избиратели. Коя комуникация обаче между политици и избиратели или... Или между самите избиратели? Не, въобще комуникацията на политиците. Дали между тях, дали са избирателите, всички грешки в комуникацията трудно се компенсират, защото вече комуникацията е интерпретативен процес. Не е процес на информиране. Дайте да се разберем. Въпрос на контролиране и насочване на интерпретациите. И ти, както има едно правило, всеки ще се намерят много хора да те наплюят. Но твоя работа е да управляваш убеждаващата комуникация и това какво за тебе ще мислят хората. Ето това трябва да си дадат сметка политиците. Ако искаме най-накрая избора наистина да бъде между тарикати и между доброто и злото, хай така да го кажем, но да имаме по-скоро така по-масирани общности, които да си представят едно и също под добро и зло. Добре, защото... финално изречение, професор Дайнов, и от вас и приключваме разговора. За съжаление, времето ни свърши. Да не се страхуваме от избори, защото в една истинска демокрация, каквато ние имаме, за разлика от много други държави, никога не знаеш какви ще са резултатите. Благодаря ви много за този анализ. Благодаря ви, уважаеми гости. А вие, уважаеми зрители, останете с нас и до 12. Бърза реклама и се връщаме обратно тук.